Защо в документ от болницата в град Скърдо се твърди, че Атанас Катов е загинал заради скъсано въже, а менеджерите на експедицията отричат това да е причината? Ще се раздели ли с поста си първия дипломат на Европейския съюз Жозеп Борел след обвиненията, че с визитата си в Москва е навредил сериозно на репутацията на общността? Започва вторият процес по импийчмент на бившия президент на Съединените щати Доналд Тръмп. Той е обвинен в подстрекаване към метеж преди штурма на Капитолия. Как ще протече процесът? Добър вечер, започват новините в 18. Пет дни след инцидента с Атанас Катов се връщаме към първоначалната версия, че причината за смъртта на българския алпинист е скъсано въже. Това се твърди в документи, издадени от болницата и публикувани тази сутрин от 24 часа. Менеджерите на експедицията отричат това да е истина. В интервю за БНТ от пакистанската агенция, организирала експедицията, продължават да отстояват тяхната версия, че въжето е било здраво, защото по него са слезнали и други алпинисти. Четвърти ден липсват трима души от експедицията. Всички останали вече са в базовия лагер. В планината са само още двама пакистанци, тръгнали да търсят изчезналите. В документа, издаден от болницата в Скърдо, ясно е записано. Атанас Георгиев Скатов, националност България, загинал на 5 февруари, докато слиза от лагер 3 към базовия лагер. Причина – скъсване на обезопасяващо въже. От непалската агенция, организирала зимната експедиция до К2, казаха, че не става дума за главното въже по парапета, а за личното осигурително въже на Скатов. Пише, че е скъсано въже или нещо такова, но вижте, тези документи са подготвени по информация на ръководителя на базовия лагер. Той изпрати доклада към офиса. Може би хората от министерството не са го взели много насериозно, когато са го писали, защото има фиксирано въже. Има и негово собствено осигурително въже. Когато Атанас падна близо до лагер 3, 7 човека се върнаха по същото въже, включително и синът на изчезналия пакистански алпинист Али Садпар, така че няма начин новото въже да е скъсано. Според председателя на Българската федерация по катерене и алпинизъм също става дума за скъсано предпазно въже. Ако въжето е било влажно и след това е замръзнало, то губи така определено някакви проценти от якостите си качества, но това не е в такава значителна степен. Вече въпросът е, че няма достатъчно информация, той бил е закачен към това основно ново въже на парапет. И вижте, това е типичен проблем в една комерциална експедиция, в която вие разчитате някой друг да ви изгради парапетите, да осигури лагерите, да ги зареди. В интернет пространството критиките към организаторите стават все по-сериозни. Липса на организация, скъсани палатки, липса на кислородни бутилки. Проблемите предвидил и Антон Стефанов, който е организатор на височинни експедиции или както той ги нарича екскурзии. На тази експедиция е нормално да има жертви, че те по-голямата част от нея, 90%, те са туристи. Не са подготвени да се сблъскат лице в лице с проблемите, които са им предстояли. Беше предпоставка да се случат такива неща. Няма как да очакваш, че ще ти останат палатките, че ще ти останат въжетата, както на една обикновена експедиция. Много от алпинистите, които са били там, казаха, че има липсващи въжета, има зарити въжета. Най-добрият гръцки алпинист също се включи със свой разказ за случилото се с Катов. Пред България днес, от болницата в Скърдо в Пакистан, където се възстановява след измръзване, Антониус Сикарис разказа за последните си мигове с Атанас. През цялото време виждах Атанас, защото слизахме заедно. Изведнъж, няма как да забравя този момент, не виждах Атанас. Шерпът се върна при мен и ме погледна. Каза ми: Антонио, Антонио, Атанас падна, Атанас приключи, загубихме го, падна. Това е историята, разказа още той. Ето хронологията на злополучната експедиция за покоряване на К2 в Хималаите. На 20 декември Атанас Катов заявява в сайта си, че започва едно ново и много специално пътешествие. Алпинистът тръгва с зимната експедиция за К2. В началото на миналата седмица Скатов заяви, че това е последният му шанс за атака, затова на 3 февруари потегля от базовия лагер нагоре към върха.
Заради влошаване на времето, на 5 февруари решава да се върне в базовия лагер. По пътя обратно се случва инцидентът, при който алпинистът пада и намира смъртта си. Ден по-късно, на 6 февруари, изчезват още трима алпинисти от същата експедиция. Те са от Исландия, Пакистан и Чили и до момента няма информация каква е тяхната участ. Днес, 5 дни след инцидента с Атанас Катов, в официални документи, като причина за смъртта му, отново се появява първоначалната версия за скъсано въже. Почти половина България отново е в червената зона по заболеваемост от COVID-19. През последната седмица в областите Благоевград, Перник, Шумен и Ямбол заразените са се увеличили над 120 на 100 000 души население. Така 12 от 28-те региона на страната отново са в червената зона. В оранжевата се връщат Велико Търново, Габрово, Монтана и Смолян. В тези области заразените са над 60 на 100 хиляди души. В България няма да се влиза с антигенни тестове, а само с отрицателни PCR тестове. Това заяви министърът на здравеопазването доктор Костадин Ангелов Бяла, където започна строителството на новия център за спешна помощ. С последните здравни новини от Русе включваме Даниела Димитрова. Причината бързите антигенни тестове да не се признават на граничните пунктове е, че те не са толкова сигурни, обясни здравният министър Костадин Ангелов. Освен това, на територията на целия Европейски съюз важат единствено отрицателните PCR тестове. Целта не е да се затрудняват хората, а да се гарантира тяхното здраве, каза още здравният министър. Вече е взето решение ваксината на AstraZeneca да се прилага и на хората над 55 години. И въпреки, че броят на заразените с коронавирус се увеличава, ако те са под 200 на 10 000 души, болниците ще издържат на натоварването и няма да се налагат нови допълнителни мерки, каза още здравният министър. Освен при личните лекари, списъци за вакцинация ще могат да се правят и по предприятията, каза професор Костадин Ангелов. В четвърта фаза на имунизация влизат хората над 65 години и с хронични заболявания. Ваксини приоритетно ще бъдат осигурени и за ангажираните с изборния процес. Данните на полицаите ще се събират чрез ЦИК, а на членовете на секционните комисии чрез политическите сили. На този етап не се предвижда масово тестване за антитела, а само с антигенни тестове сред учители и ученици. В момента правим национално проучване да изследваме поствакцинационният имунитет. Т.е. всички, които са вакцинирани на определено време, се изследва, като това нещо имаме целта му е да докаже каква е ефективността на поставените ваксини. Изследването на антитела в момента няма да ни даде някаква по-различна картина. В момента Здравното министерство работи по проект, който да осигури равен достъп до здравеопазване на цялото население на страната. В тези 10 области да имаме една голяма болница и тези 10 болници, образно казано, в страната да бъдат еднакви, т.е. всяка да бъде снимка на останалата. В тези 10 болници държавата да насочи усилията си и те да бъдат достатъчно добре модернизирани с апаратура и с екипи медицински. Следващата стъпка е осигуряването на медицинските специалисти, каза още професор Костадин Ангелов. С решение на Министерския съвет професията медицинска сестра вече е обявена за приоритетна. Анкета сред родителите събира мнение за изследването с бързи антигенни тестове на учениците и децата в детските градини. От синдикат образование към КТ Подкрепа отчитат между 20 и 25% положителни нагласи. От Министерството на образованието заявиха, че е много рано да се каже дали и кога ще се правят тестове. Все още не е ясно и къде ще се изследват децата. Столичното 51-во средно училище Елисавета Багряна. Около 370 родители на ученици от начален, прогимназиален и гимназиален етап до момента са участвали в анкетата. Резултатите – близо 46% са за, а процент по-малко смятат, че изследване не е необходимо. По-добре да карантинираме примерно 20 деца, които няма да заразат други 40 деца, които няма да заразат други 100 родители и така нататък. И така се намали вълната.
Според Яна Алексиева от Асоциация родители, реакцията на родителите е естествена, тъй като липсва информация. По думите, анкетата е пусната за много кратък срок, а този бърз подход е стресирал и изнервил родителите. По-големите въпроси отвъд, според мен, са отвъд тестването. Наистина за самото вземане на теста е по-скоро наистина каква е целта, какво следва, кой получава резултатите след това, как се процедира с едно дете, което е установено, че има позитивен тест. В Пловдив и областта за сега родителите са по-скоро скептични към тестването. Обобщена статистика ще има до края на седмицата. Някои родители смятат, че ако имаше повече подробности, положителните отговори щяха да са повече. Трябва да се тества колкото се може повече хора. Но за учениците сега е наложително според мен, защото събират се на едно място. Всички искаме този вирус да се ограничи. Изследвания на КТ Подкрепа показват, че между 20 и 25% от родителите на ученици от училища в страната са пожелали да бъдат тествани. Председателят на Синдикат Образование обаче смята, че трябва да се обърне повече внимание на кампанията по вакцинация, отколкото на тестването. Тестовите са нещо много временно. Ние в момента установяваме, че даденият ученик, учител, човек не е болен, но след 4 часа цялата тази ситуация може да се промени към него. Проучване на Синдикат Образование към КТ Подкрепа показва, че 42,5 на 100 от учителите са готови да се вакцинират, а процентът се увеличава. Президентът Румен Радев сезира Конституционния съд за тълкуване на разпоредби от Конституцията, свързани с законодателния процес. Целта е да се въведе яснота, допустимо ли е да се променя закон, приет от Народното събрание, преди да е обнародван или когато му е наложено вето. Президентът отбелязва, че сезирането се налага заради противоречивото прилагане на разпоредбите, а целта му е да се установи предвидимост на законодателния процес. Според държавния глава, е недопустимо извън процедура по наложено вето да се променя закон, който не е обнародван. В противен случай се създават предпоставки за нарушаване на принципа за правовата държава. Европейският парламент в Брюксел изслуша днес върховния представител по външните работи Жозеп Борел за посещението му в Русия. Визитата в Москва стана повод над 70 евродепутати да поискат оставката на първия дипломат. Според тях пътуването до Москва е било провал и унижение за Европейския съюз. Какви ще бъдат последиците за Борел и очаква ли се обрат в политиката на Брюксел спрямо Москва? На пряката ни линия сега е кореспондентът ни Деси Слава Апостолова. Деси, здравей! Ще доведе ли тази визита до оставката на Борел и ще има ли нови санкции срещу Русия? Добър вечер от Брюксел. Както и ти спомена, повече от 70 евродепутати от различни политически партии изпратиха писмо до Урсула фон дер Лайен с искане да освободи върховния представител по външни работи. Днес в Европарламента те вербализираха своята позиция, като обвиненията бяха, че той се е превърнал в шут и е попаднал в капана на руснаците по време на визитата в Москва. От друга страна обаче имаше и много евродепутати, които заявиха, че всъщност Европейския съюз няма единна позиция по отношение на Русия и затова се е стигнало до тази конфузна ситуация. Самият Борел пък защити своето посещение в Москва. Чуйте какво каза той. Целта на посещението ми беше първо да предам очи в очи, лице в лице позицията на Европейския съюз по въпросите, които ни тревожат, като човешките права, политическите свободи и ситуацията с господин Навални. Случая Навални беше в центъра на напрегнатия ни разговор с министър Лавров. Второ, в контекста на специалната среща на върха Европейски съюз-Русия през март, исках да проверя дали руските власти са заинтересовани да спрат влошаването на нашите отношения и да се върнат към конструктивния диалог. Отговорът е ясен. Не. По-голямата част от евродепутатите заявиха днес желанието си за по-категорично отношение на Европейския съюз прямо Русия и за налагането на нови санкции. Те ще бъдат обсъдени на 22-ри, когато заседават външните министри от Евросъюза. Разбрахме, Деси, благодаря за включването.
Във Вашингтон тази вечер започва процесът по импичмент на Доналд Тръмп. Обвинението е подстрекателство към метеж заради ролята му в събитията на 6 януари, когато гневна тълпа нахлу в Капитолия и 5 души загинаха. За първи път американски президент е подложен 2 пъти на процедура за отстраняване от власт. Очаква се този път процесът в Сената да е по-бърз, а залогът е политическото бъдеще на вече бившия президент. Какво да очакваме в следващите дни, разказва Цветелина Йорданова. На голф игрището Доналд Тръмп не изглежда разтревожен от импичмент номер 2. Анализатори твърдят, че става дума за дежавю, т.е. ще видим вече видяното при първи импичмент преди година, а именно оправдаване на президента. Но все пак ситуацията е различна. Най-голямата разлика дава въпросът, може ли да бъде отстранен от власт човек, който вече не е на власт? Може ли процедура, предвидена за държавен глава, да се приложи за обикновен гражданин? На този въпрос е посветено началото на процеса и първия вод. За републиканците процесът е противоконституционен, но демократите се нуждаят от обикновено мнозинство, с каквото разполагат, за да решат, че имат право да отстранят бившия президент. Ще последват встъпителни речи и по общо 16 часа за всяка страна, за да представи аргументите си. На този етап са предвидени разпити на свидетели. Доналд Тръмп няма да свидетелства. Предвидено е прекъсване от петък вечер до неделя следобед заради шабат. Така очакванията са процесът да приключи в началото на следващата седмица. Обвинението към Доналд Тръмп ще се разисква на местопрестъплението. Буквално, очакванията са част от сенаторите да разкажат, че са изпитали страх за живота си, именно в залите на Капитолия. Но дали емоциите представляват доказателство и дали думите на президента са неговата сила или неговата слабост? Той не е извикал пожар в пълен театър. Кое най-добре го доказва? Когато изкрещиш пожар, всички напускат. Никой не се замисля. Той говори на много, много хора, а само малка част от тях отидоха в Капитолия. Най-силният аргумент срещу него са собствените му думи. Най-силната му защита също са неговите думи, защото пали хората, но същевременно, ако го слушаш, не казва нищо. При това крайно неясно. Очаква се демократите да гласуват единодушно срещу Тръмп, докато републиканците са три групи – лоялни на Тръмп, страхуващи се от влиянието на Тръмп и отявлени противници на Тръмп. Ако Тръмп бъде оправдан, за демократите процесът ще е жест на публично заклеймяване, но за Тръмп ще си е победа, която ще засили още повече и без това стабилните му позиции сред републиканците. Ако обаче бъде осъден, може да последва втори вод, с който да му бъде забранено да заема обществен пост в бъдеще. Гражданското сдружение Изправи се БГ и отровното трио подадоха документи за участие в предстоящия парламентарен вод и подписка, подкрепена от над 5500 души. Двете формации ще се явят в коалиция с името Изправи се, мутри вън, ако ЦИК одобри подадените документи. Коалицията се включва в изборите с регистрацията на три партии. Това са Движение България на гражданите, Движение 21 и Единната народна партия. Майя Манолова обяви, че основна им цел е демонтаж на сегашния модел на управление. Според ръководството няма правно основание да се откаже регистрация на коалицията с това име. Обявиха, че ако ЦИК не ги регистрира, ще обжалват решението пред Върховния административен съд. Няма абсолютно никакви законови основания за отказ на регистрацията Изправи се, мутри вън, нито в изборния кодекс, нито в решението на ЦИК за наименованията на партиите и на коалициите. Ако откажат регистрация, това ще бъде изпълнение на политическа поръчка. А още за възможните обединения и разединения преди изборите, тази вечер в референдум ще дискутират Александър Сиди и Валери Симеонов след решението им да се явят по-отделно на изборите. В студиото ще бъдат и Татяна Дончева, Ивайло Мирчев и Веселин Марешки. Гледайте в 21 часа, по всичко личи, че ще бъде разгорещено. Делото по аферата станало известна като Буклук Гейт срещу бизнесмените братя Бобокови и бившия заместник министър на екологията от квотата на ГЕРБ Красимир Живков ще се гледа от съдия Мариета Райкова. Тя е и председател на специализирания наказателен съд. Съдебният състав по казуса стана ясен публично в присъствието на журналисти и адвокати на подсъдимите чрез системата за случайно разпределение на делата. Предстои съдия Райкова и съдебните заседатели да се запознаят с 546 тома обвинителен акт и материали. Поради големия обмен не е сигурно дали ще успеят да насрочат първото разпоредително заседание в едномесечен срок, както изисква законът.
Започва аварийното укрепване на срутването, което затруднява движението по пътя Кричим-Девин. Рухналата подпорна стена ще бъде изцяло възстановена от фирмата изпълнител на проекта за рехабилитация на пътя. Според експерти няма пропуски и нарушения в ремонта, който завърши преди по-малко от година. Пропадналата подпорна стена е изградена преди 60 години, когато пътя е осигурявал достъп за строителството на езовирите Въча и Кричим. През цялото време на експлоатация не е основно ремонтирана. Укрепването й не е било включено и в проекта за рехабилитация на 15-километровия участък, който струваше 22 милиона лева. При огледите, които нашите специалисти извършват, не са забелязали нищо тревожно. Затова и не е била обследвана по време на рехабилитацията на пътя, нито пък е била включена в проекта. Разрушителните процеси се активирали след обилни дъждове в региона. Свлачището е подкопало пътя в дълбочина между 1 и 2 метра. Разцепило е дори асфалта. Затова движението в посока Кричим е ограничено. Въпреки забраната за тежкотоварни автомобили, още от сутринта тирове преминаваха през участъка, а хора, които използват пътя редовно, се притесняват да не се стигне до пълното му затваряне, защото ще обикалят по обходни маршрути с часове. Неприятно е, нов е пътя. Ние винаги минаваме с повишено внимание тук. Важен ми е, защото всяка седмица минаваме и ходим нагоре, зареждаме магазини. В ранния следобед на срутището беше докарана тежка техника. Ще бъде изграден подход към основата на стената, ще се вкара тежка механизация, която достигнем до основата и да изградим изцяло нова подпорна стена. Да. Срокове за изграждането на подпорната стена няма. В момента се изготвя и проекта, по който ще се следват етапите за пълното възстановяване на пътя. Сега за колко време ще се оправим и, всъщност, това е, може и какво ще правим, не можем да кажем, докато не открием и да видим откъде може да се стъпи на здраво, за да се направи нова такава подпорна стена. Защото утре пак ще застанете тук и ще кажете, ще падна. Ние не искаме да пада повече. От областната администрация в Пловдив се ангажираха да подсигурят всички дейности, за да не се стига до пълното затваряне на пътя Кричим-Девин. Вече се работи и на околовръстното в Пловдив, а комбинацията между двата ремонта може да направи движението в града кошмар. Сега ще видите по-важните спортни новини с Нора Шопова. Здравей! Добър вечер! Фенове поискаха отварянето на стадионите за публика. Дни преди подновяването на футболното първенство, организираните привърженици на ЦСКА излязоха с декларация, в която призовават на трибуните да бъдат допускани зрители, въпреки пандемичната обстановка в страната. Все още не можем да приемем, че в мола, търговския център или големите вериги от магазини, които и ние посещаваме в ежедневието си, е по-безопасно от откритото пространство на трибуната на стадиона. Така червените фенове аргументират искането си да отговорните инстанции в държавата и завършват с категоричен призив. Пуснете ни на стадиона, футболът е за феновете. Пролетният дял на първенството започва в петък, а според действащите мерки срещу пандемията, мачовете трябва да се провеждат без публика. Аржентинецът Факундо Сабала е отказал да подпише с Левски. Бранителят, който беше опция за синята защита, е предпочел офертата на кипърския Апоел Никозия. Росен Станчев с още новини от стадион Георгия Спарухов. Любопитно е, че именно от Апоел Левски очаква друг бранител. Драган Михайлович, за когото Славиша Стоянович заяви, че се надява да подсили крайните зони в своята защита. Основна водеща сила за евентуалния трансфер е настоящият помощник треньор на сините Живко Миланов, част от чиято кариера мина именно в Апоел от Кипър. А Михайлович бе взет за наследник на сърцатия ни бранител. Тимът проведе две занимания днес, които се включиха и двамата играчи, каращи проби. Ръководството на сините още няма окончателно решение. Дали нидерландският нападател Дилан Джордж и защитникът Луин Ганиони имат нужните качества, за да подпишат договори. В заниманието на първия тим се включи пореден играч от академията. По настояване на Славиша Стоянович, в отбора е юношата Антуан Стоянов, който играе като полузащитник. До края на седмицата тимът ще тренира едноразово. В неделя Левски приема 11-я в класи Монтана при рестарта на шампионата. През есента сините спечелиха като гости с 4 на 0. Роберт Левандовски отново беше звездата на вечерта при снощния успех на Байерн Мюнхен над Ал Ахли от Египет с 2 на 0 в полуфинал на световното клубно първенство. Полякът вкара и двата гола, а баварците гледат към финала срещу мексиканския Тигрес в четвъртък. Твърде дълго в мача авансът на Байерн се задържа минимален, но интригата беше само привидна. Европейският шампион хладнокръвно държеше контрола и не допусна напрежение пред Нойер. В крайна сметка баварците постигнаха целта – победа с минимум усилия, с оглед на интензивната програма на тима, включваща 4 мача и 2 пътувания между Германия и Катар за точно 10 дни.
Държахме добре топката и това беше най-позитивното. Победата беше заслужена, макар и лишена от блясък. Доволен съм от резултата. Иначе, ако трябва да съм честен, леко осложнихме живота си тази вечер. Надявам се да се справим по-добре на финала. Едва 5 минути преди края Левандовски елиминира въпросителните с втория си гол в двубоя. Полякът продължава да изумява със своята резултатност и вече има 29 гола в 27 мача от началото на сезона. С неговите попадения Байерн е само на крачка от 6-ти трофей в рамките на година. Постижение, с което може да се похвали само Барселона на Пеп Гвардиола от 2009 година. Финалът между Байерн и мексиканския Тигрес е в четвъртък от 20 часа и ще бъде излъчен по БНТ-3. Още спорт очаквайте в централната ни емисия малко преди 21 часа. И днес предаването още от деня. Ще видите интересни теми и гости. Водеща е Поли Златарева. От мен довиждане.